нашето село се откри музей за старини и изкуства. Отворен в сряда и събота, а за групи и гости по всяко време. Бай Марин, Расилният, който същевременно е библиотекар и секретар, посреща и изпраща гостите. Помага му Киньо Коликучков. Добре дошли. Изтрите си краката. Така нищо не се пипа. Тук правилата са строги, но справедливи. Изтърте си обуща и видите в този малък кулър. Свали си шапката. Свято място е тука. Не е трудно. Уважение трябва. Подред. Какво ще бъдете тъй пръснати? Елате тук при мене. Аз ще ви разправям, а вие само ще ме слушате и ще ме гледате. Ами ние сами такова. Никакво сами. Аз за какво съм тук? Ред трябва да има. Ред и последователност. Какво е това голямо? Да. Това, дето го виждате, е килемида. 45 см широка и 85 см дълга. Намеряме, когато поправяха градската баня. Голямо нещо е. И Софийския музей няма такава. Да падне от някой покрив, чупа главата на човека. Стара работа е римската. 3 века преди Христа. А това другото другея? Това е ганец с две дръжки. Не е за басул, защото дъното отдолу е тясно и се качулка. За цветя е било. О, сготи, без сготи, трудно си ги употребявай. Цялото това време. 3 века преди Христа. Този пръстен там в червения камък аз го подарих. Намери го, когато обръщахме залози нивата. На тънкия път. Пак 3 века преди Христа. По-нататък са ножове, ключове, куфари и туй. Цялото това време. Там пък е изчешенцето с просото. Първото просо, нивата на читалището, дето е подарил общината. Едно нещо за спомен. 5 века преди Христа. Той като ти момче не се гледат. Отдалече трябва. Чак там от средата. Въздушност трябва да има. Сега горе на картината ще видите картината взятие предна издача Осман Паши. Ранене картията. Затова укрепват двама нимази отстрани. И пожълтява като бъбеша. Не е шега работа. Вижте как го гледа генерал Скобелев. Сякаш ще го изпие с очи. Герой, маладец. Това е райна княгиня българска. Разправя, че от панагюрище. Ама не е вярно. По майчина линия е от долна махала. От моя род. Сега в шкафа ще видите стари пари. Има и от цар Соломонов, от цар Дария, от цар Трояна с кожите уши и други. Тези там какви са? Тя е много скъпа. Намери я ганя кючукът в козята. Старо нещо е. От цар Септември. Септември север го викат. Тези корубистите са костадинки. Имаме и златни, ама ги крием защото... А тези другите, тия са най-важните. С тези древни парички едно време... Това са сребърниците, с които Юда предаде Христос на фарисеите. 30 парчета е получил, което тя му с хайдути. Нашите тук са 7. Същински са. От римския цар Октавиана, Август I. И те са 3 века преди Христа. Пуста наша пена, пустите и предвземки, откак се е заговорило, че ще има вечеринка и че нейния Йончо се казва стихотворение, хукнала из селото като луда и човек не оставя да не му се похвали. Че като му дали стихотворението да го учи, затворил се в новата стая и до тъмно чел. Че как на втория ден го научи, че как баба му посегнала да го целуне, съборила гръбнето с боба и попарила котката. Вземи стихотворение като свят, поне ми за магаре се разправила в него. Магаре, стихотворение от Иван Стоянов. Кой какво ще е да казва, умна съм глава, май ушите ми са дълги, но това не е беда. Длъжки са уши, ти ама нищо.
Майка ти вече няма да ти ги даде. Я мълкай, виж ги твоите, малки ли са? Като тиквени ластуни са увисли. Стига, Йовчо, стига. Бравос, бравос. Хайде и сега стига. Къде ще ходи? Знае си го детето. Давай, Йове, продължавай. Не мъчи детето булка. Човек се обърква. Нека си еде сега, друг път ще го кажа. Бе, къде ще ходи? Знае си го детето. На вода го знае. И аз го знае, ама идва ли ми сега на ум? Давай, Йове, продължавай. Не стой като пукил на сцената. Ах ти, глупако. Аз всеки ден попаря да ти дроба, а ти да ми стоиш тук като пукил на сцената. Признася се.